че бяха отворени архивите на Българската комунистическа партия и след един доста по-мъчителен процес бяха отворени и архивите на тоталитарните комунистически служби. Донесъл съм от София една от моите книги, биография на Тодор Живков, тя е малко дебеличка, но пък за това има всичко, включително и специална глава престъпления, защото ако отворите книгите на професионалните историци, които четат отляво надясно, ако мога да използвам този израз, историята, ще видите, че Тодор Живков е представен като един много добър държавник, който се е грижил за своя народ. Затова, когато аз работих върху тази биография, се постарах да има както и за неговото тъмно минало, когато той бил изключен от партията, така и за всички тези престъпления от лагерите до възродителния процес, до съсипването на българската икономика. Тази книга, както и следващите материали, бих желал да ги подаря на председателя на изселническата организация, за да може по някакъв начин да се докоснете до тези изследвания. Между другото, за написането на тази биография съм работил с 100-те и малко на 100-те тома, дело номер 1 срещу Тодор Живков, което се водеше. Така че тук няма да чуете и няма да намерите това, което се повтаряше след като той е паднал от власт, че много искал да се грижи за народа, че уважавал българските турци. Ще видите неговите обяснения пред главна прокуратура. Те не са дадени така, както са се взимали показанията от българските турци с изтезания, а с един нормален разговор. Така че мисля, че ще ви е много интересно всички тези обяснения и оправдания, които той е давал пред българската прокуратура вече, когато не е бил на власт. Също така носи и два тома. Те са достижения на Българската комисия по досиетата. Два тома, които бяха издадени съвсем наскоро. Те са фототипни издания на най-важните документи на политиката на Българската комунистическа партия спрямо всички малцинства в България. Документи, които за онези, които не са и искат да научат повече, пък онези, които не са убедени в някои факти, могат да се уверят с очите си. Те са също доста тежки. Освен това, комисията, която работи от 7 години, въпреки огромните трудности и опити тя да бъде закрита, включително и миналата година от по време на управлението на Орешарски, имаше голямо желание от Сергей Станишев да закрие партията, все едно, че тя да закрие пощавите комисията, все едно, че се е свършила работата. Ние стигнаха седите за това. Тук има и приложени 4 диска, CD-та и DVD-та, в които има електронен, разширен вариант на тези документи. 3-4 пъти повече от хартиените издания. Така че, който има желание, ви съветвам, обменяйте си ги, може да ги презаписвате, да си ги предавате. И не само вие, правете нещо, което ние пропускаме да правим, защото тук се говореше за това, че трябва да се променят учебните планове, че историята на комунизма и неговите престъпления трябва да влязат в учебниците по история, но ние пропускаме няколко много други важни факти, които развитите европейски държави го правят, когато говорят за това минало. И едното е възпитанието и това да се говори в семейството за тези неща. Не знам как е при вас, но в България това не се прави. Затова има тази огромна носталгия. Сега за честванията на разбелязването на 25-та годишнина от промените в България беше публикувано едно социологическо изследване, което показа една огромна, биха казал, той е просто черна дупка в познанията на младите поколения, родени след 80-та година, за това какво е комунизма. Аз умишлено няма да говоря сега за досиетата, защото имам вече два сайта, които дават пълна възможност с няколко кликвания на интернет да четете всеки ден документи, материали и досиета,
на сайта държавносигурност.com, а съвсем отскоро пуснах един регистър на сътрудниците на комунистическите тоталитарни служби, където може да намерите историите на сътрудниците на Държавна сигурност и военното разузнаване, тяхното битие преди 10 ноември, но съм се постарал да дам и тяхното житие след 10 ноември, така че да знаете кой какво е правил. За това ще говоря повече за паметта и за това, че е необходимо както да се говори в семейството и разбира се на първо място тази история да влезе в образователните програми. Причината днес, според мен, основната ние да сме тука и вместо да говорим за това какво ни сближава, за това как може да имаме общи положителни идеи за бъдещето, ние да говорим за това минало. Защо ние точно 25 години след комунизма се налага отново да говорим за досиета, отново за някакви проблеми, които специално на вас, които се изстрадали, това е една рана, която ние, които не сме го преживели, е много трудно да се представим. Проблемът е, че и аз това го казвам вече на базата на 24 годишния си опит като журналист, е, че не бяха свършени няколко основни неща в България. Не само от политиците, а и ние като общество. Защото аз съм от тези хора, които гледат малко по-критично на нещата и не изпадам в това сляпо обвинение към политиците, че те били виновни, по проста причина, че ние всички като общество избираме тези политици. И ние също сме до някъде виновни за това тези неща, които ще ви кажа след малко, да не се случат. Не се случи декомунизацията в България, която включва осъждане на престъпленията на комунизма. Между другото, това не е проблем само на България, това е световен проблем. България, между другото, имаше няколко инициативи за това на европейско и на световно равнище да бъдат осъдени престъпленията на комунизма, защото се получава и една голяма историческа неправда. Всички знаят за престъпленията на нацизма, а много малко ограничени хора, най-вече пострадалите, най-вече тези, които са преживели, не само в България, и в други страни, които са били под душа на съветската окупация, престъпленията на комунизма. И за мен тази съпротива показва, че влиянието на комунизма и на това, че ние имаме едни наследници на комунизма, те са си свършили много по-добре работата от нас. И докато не влезе в европейското обучение, паралелното изучаване на национал-социализма и на комунизма, за да се види колко, в какви периоди се посъществува,